това място не е ли най-хубавото? Ще призная, че съгласие е добро име за секс клуб. Ниф, ти скъпе, какво правиш? Да, виж колко е гадно тук. За това сме в клуб, скъпа. Мислих си, че хотелът изглежда различно. Госпожице Бом, бих искал да те почерпя с питие. Що? Не каза ли, че сме заклети врагове? Понеже аз черпя всички с питие. Безплатен алкохол! О, да! Да! Супер! Имам нужда от питие след днеска. Знаеш, Вао, той сега е запален с по тези глупости с утербординг. Не знам, това е пречупване. Енджел, достатъчно с Вал разговора. Той вече ти съсипа целия ден. Не допускай да ти съсипа вечерта също. Ето, вземи едно от тези и няма да се притесняваш за нищо. Започваме. Виж, пияцата се отрезви достатъчно дълго, за да ни съди. Не съм аз този, който се опитва да влезе в рая. Виж, искаш да провалиш целия си напредък? Заповядай. Аз просто мислех, че си по-добър от това. Благодаря, капитан Бъскил. Аре, Енджи, нека се издъни. Минало е твърде много време. Аз не знам. Беше дълга нощ. Няма нужда да се развихвам твърде много. Аре, кучко, ако наистина си работил толкова усилено, заслужаваш почивка и релакс и малко текси и може би пепси с DVT. Мамка му да видим къде ще ни отведе нощта, ха? Аз предполагам. Хери, поръчах ти шот. Понеже аз поръчах на всеки втори шот. Ура! Да, още алкохол! Аз обичам алкохол! Мамка му да го направим.